Здравейте и добре дошли отново, това е Трибуна Левски. Аз съм Калоян, а любимия си им тим започна с победа пролетния дял от шампионата. Над Монтана с 2 на 1, с голове на Здравко Димитров и Стивън Петков, но за това след малко. А сега малко кратки новини. Левски се отказа от нидерландското крило Дилан Джордж и от Луин Ганюни, но подписа с Драган Михайлович, който играе като външен защитник. Клубът сподели новина, че фен магазин е зареден с нови артикули, които може да намерите на fanshop.levski.bg, а най-добрата новина според мен за седмицата е, че братят Слоневи се очаква до 3-4 седмици да започнат тренировки. Това е прекрасно, смятам, че с тях отбора ще изглежда по коренно различен начин, особено в фаза атака, където знаем на какво способни братята в изграждането на атаките за Левски. Сега нека се върнем и към първия пролетен кръг, макар че пролетен звучи странно при тези атмосферни условия, но все пак Левски победи Монтана на стадион Георги Аспарухов 2 на 0. Здравко Димитров и Стивън Петков голмайстори за Левски днес. Забелязаха се някои слабости още в началото. Първото по време, 10 на 15 минути, имаше поне две положения за Монтана. Слабости в защита и при двете положения беше изцяло от неспособността на Монтана да вкара гола, а не защото нашите защитници успяха да предотвратят положението. И двете бяха от статични положения, но все пак допуснахме ги много близо. При второто от положенията имаше удар с глава, който просто излезна в фаут. В началото отново познатия брак в играта, Дъске, беше доста неориентиран по мое мнение, но гола на Здравко Димитров в 14-та минута с майсторско изпълнение в наказателното поле беше това, от което Левски имаше нужда. Много добро отнемане на топката близо до центъра от Райнов и много добро извеждащо подаване от Робърта към Здравко Димитров. В 40-та минута имаше едно положение в наказателното поле, на мен не ми беше много ясно защо свириха нарушение срещу Робърта, който се обърна и вкара гол, но за щастие ВАР се задава, надявам се тези неща да бъдат лека по лека поизчистени. Второто по време, по мое мнение, започнахме силно, пресирахме Монтана в тяхната половина, бяхме доста агресивни в атака и това се увенча с успех в 50-та минута, когато за 2 на 0 вкара Стивън Петков с удар извън наказателното поле, нещо прекрасно, нещо, което не се случва много често, за съжаление. Понякога имам чувство, че на нашите футболисти им е забранено да стрелят извън наказателното поле, но все пак Стивън Петков, много добър удар извън наказателното поле в ъгъла и 2 на 0 за Левски. По този начин приключи мача, но имаше голямо отпускане след втория гол. Видя се, започва се пак много брак и в защита, в нападение, при изграждането на атаките. Направи впечатление, че съдиите продължават да не знаят кога да се свири авантаж, прекъснаха една атака. После даде авантаж два пъти, ако не се лъжа, но все пак прекъсна преди това едно положение. Не знам защо го правят, не разбират ли, не усещат ли, не виждат ли. Дебют съвсем в края на матча направи Начо Монсалве с синята фанелка в официален матч. Заедно с него влезна и Валери Божинов. Естествено, те нямаха много време, мисля, че бяха на терен около минута и половина преди последния съдийски сигнал. И в крайна сметка, независимо от всичко, най-важното са трите точки, взехме ги с чиста мрежа, което е много добър старт на пролетния полусезон. Нека сега видим мнението на Славиша Стоянович след мача. Преди да анализирам мача, искам да благодаря на хората, които изчистиха терена, за да играем на нормални условия. Три точки са с три точки, ще съм честен, обаче не играхме така, както исках, казва Славиша Стоянович. И продължава, трябва много работа и концентрация, за да вдигнем Левски на високо ниво. Допуснахме много положения през първите 10-15 минути от мача. Малко повече концентрация не трябва, за да сме по-бързи при паса, по-агресивни. Не само на моменти бяхме такива, но трябва по-добре да играем. Карахме двата гола в правилния момент, бях хубави гола, не мога нищо да кажа, но трябва повече да владеем топката и да сме организирани, добави той. Футбол се играе 90 минути, не можеш да играеш на етапи. Възможно е студеното време и терена да са оказали влияние, но това не е оправдание. За началото на пролетния дял от сезона е добре за нас. Искахме 3 точки, спечелихме ги, но трябва да играем по-добре. Заздравихме защитата при пристигането на Михайлович, който играе и в дясно и в ляво, ако трябва и криво. Фейсал Рерас също дойде, трябва да се подготвят. Михайлович е добре физически, но не мога да кажа кой ще е титуляр специално в защита. Имаме добра конкуренция, ще видим. Играхме с двама нападатели в днешния матч, супер е, че Стивън и Здравко вкараха гол. Ще прави ротации в нападение, не вярвам, че ще има нови в Левски, каза още той. Така, нищо не знам защо преди това изявление, напълно нормално. Много се радвам, че не чуваме от треньор от югославската школа играли сме добро, али сме не имали шансо. Нека сега обърна внимание и на мнението на феновете. Любомир Петков казва, хубаво, че бихме, но има още какво да се желая, а и Монтана е скромен съперник. Добро начало, важна победа и три точки. Нещата се настроят в движение, браво на Славиша, бавно, методично и стърпение, ще тръгне синята машина, казва Димо Стоянов. Иван Тодоров казва, дано испанеца по-бързо влезе в състава и с Солака направя добра двойка. Живко не става много брак. За Найденов нямам думи да захапва новия, че там сме най-зле. Отляво почти нямаше атака.
Всички знаят, че е лесно през Найденов. Очакваме от Здравко много повече, след като ще е титуляр, дано заиграе пълно и комбинативно. Робърт е класа, Танчо Ганев казва, лечи си, че имаме мислещ треньор, има много работа още, дано имаме и късмет. Така е, късмет е част от играта, но все пак той отива при по-смелите, по мое мнение. Като цяло положителните мнения преобладават, което е нормално с оглед на победата и трите точки, но естествено всички са на мнение, че още много работа предстои, за да може Левски да е по-стабилен. И така, все пак Левски стартира с победа и три точки проведния дял от шампионата, което е най-добрата новина от днес. Днес ще завършим с една лоша новина. Напусна ни едно огромно синьо сърце. Белгиецът Иф Янсен, един от най-големите привърженици на Левски в Европа, загуби битката с рака. Светла му памет.